И в днешното видео ще играем на Roblox, но моля ви не забравяйте да се абонирате за канала. Ето тук ви излиза, казва се Аз Алек, картинката показвам ви. Имам видеоклипове, забавни шортсове и много малко общност. Ето. Да. Ето тук разни глупости. Да ги скролнем. И да, това е. Благодаря, че гледахте и се последвахте. Нека сега да започваме да играем нашата любима игра Roblox. Днес ще играем на една игра, която се казва Color Chair. Може би много хора я знаят и днес ще я играем така. Както виждате, ето на мен. Може много да не ме чувате заради музиката, но аз се надявам, че ще можете да ме чувате. В смисъл, да. Както виждате, в момента има рун 4, има само двама човека, вече сме даже 5 рун. И чакаме сега някой от тези двама хора да победи и ще ни включат и нас в играта. За сега чакаме... ето так му ни зареди добре. И също, моля ви последвайте се за канала, защото скоро ще стигаме 400 абоната, а за сега имаме 300 и няколко. Затова моля ви последвайте се, за да имаме 400, даже може 420 и 30 и 50 и 59. Никой не знае. Добре, вече някой спечели, но на нас това не ни интересува кой е спечелил. Сега тук виждате един таймер. Този таймер ще ни излезне за малко. Ето, спря даже. И сега избираме тук какво искаме. Аз искам нормал. Или не, New Year, защото повечето хора гласуват за New Year. Добре, хора, направо нямам търпение да започнем играта. Да, вече даже я започнахме. Бързо? Ха-ха! Вижте го той, за малко щеше да ми седна на мястото, но аз му седнах тръп. Аз на тази игра съм много добър, но може и сега да не съм. Бързо, бързо! Проблема е, че има хора, които буквално чакат да почне рунда и тогава да тръгне. Вижте, аз буквално максимално тръгвам, без да ми пука за други работи. А пък като седна ги виждам, ако мога, разбира се. Тая жена за малко да ми седне на мястото, обаче не се падне на нея. Добре, хора. Видим дали... Не. Там седнаха ме. Има ли някой, който... Ей, няма да успее. Не, трябваше да успее, за да умре. Трябваше... Пам! Ха-ха! Но вижте, буквално те не могат да видят един стол. Те са на куково лято. Добре. Нека да продължим. Добре. Успяхме отново да си намерим стол. Надявам се, наистина. Добре. Не. Пам! Оле, хора, буквално ако бях изгубил, нямаше да имам стол където да седна. Обаче имам късмет. Седнах. Те няма да успеят. Един от тях няма да успее. Да, знаех се. Ха. Не. Пам! Седнах. Ще подскачам, за да стигна по-бързо. Майко. Добре, хора, извинете за шума, който чувате, семейни причини.
И типа много досадни, не могат една игра да изгубят. Не, хора, аз имам причината, че ще загубя. Да. Хора, ще бъда на трето място. Снимам видео, обаче сега се проваля. Не знам. После ще видя. Извинете, просто майка ми искаше да ме пита нещо. Но като цяло да. И сега ще ме питате, защо просто не си го спря на пауза видеото и после пак да си го пуснеш. Защото съм на такова, дето не може да се спирам. Добре, така, нека да продължим. Фастмута си избирам, за да съм по-бърз. И да. Аз ще изиграя сега тази игра и ще излезна от играта, но ще влезам в друга игра. Но защо толкова бързо ни е време? Защото сме само. Пам. Тая беше на косъм дума. Майко! Буквално две момичета щяха да ми седнат на мястото. Само едно от тях де. И да умра. Една изгуби. Вече сме петима. Много добре седнахме. Тая няма да спее. Не, как така? Тя използва хакерство. Ха! Добре, буквално в момента сме 5 рунд. Не! Майко, видяхте ли това? Буквално едно момиче ми даде мястото си. Много щедро от нейна страна. Да. И то в момента сяда до мен. Кармен, нещо такова. Не мога да видя. Не. О, майко! Бях на късъм. Пам. Аз седнах. Аз съм седнал! Вече сме 10 рунти, имаме само 5 кола. Вече са 4. Аз официално участвам. Тая е пранка, не! Трима сме. Кармен, да, познах. Кармен се казва тая. Не, аз съм мъртъв. Пам! Пъп! И тай... Къде? Не мога повече. Аз лефам. Както казах, сега почваме друга игра. Сега мисля да продължим с... Не мога да реша. Ами ето тази изглежда яка. Ще я пробвам. Каквото стане. Добре. Ще трябва да чакам. На първо место съм. Не бе, махай се ба. Съм на първо място бе. Махай се бе. Майко, добре. Екрана ми се бъкна. Защо екрана ми се бъкна? Добре. Айде. Нема ли малко на нас да дадете и не искаме да... Мата колко хора има? Какво ми стана с екрана? Оправи се. Майко. Сега па не мога да хода. Не мога.
Да, някой вече победи. Ето. Няма време. Добре, как не да е. Добре. 10 минус 9 е 1. Това кой не го знае? До сега само аз с един човек сме отговорили. Сериозно ли сте толкова тъпи? Сигурно сте първи клас или детската градина. Той дори не е познал. Бах ти. Добре. 5 минус 1, 4. Но това е само 100 човек сме на... Познаваме. Да, вече всички познах. Защо не мога да си местя екрана? Все тая. На мен сега не ми трябва екрана и без това. Да видим. 6 по 7. 42. Да! Познах. Как познах? Просто 40 няма. Как е 41? 42 става, 43 не става. Тъй 40. 3 по 3 е 9. Сериозно ли аз съм първи, който позна? Да, вече не съм. Да, то почти всички познах. Ако може някой да си помисли, че плюс ли да при 6. Ако имаш, да е... Не знам също дали имаш 6, но се тая. 2 по 3. Майко, 6. Спомних си. Опа. Добре. Аз скоро всъщност мога и да спирам видеото. Но да, за сега напявам. Uh, 4 делено на 4 е 1. Да. Едно се. Защото 1 по 4 е 4. Някой не успя да го успее и написа 0. Как ще е 0? 0 по 0 е 0. Добре, 8 плюс 8. Кой не знае, че е 16? Радвам се, че ни дават лесни задачи, защото ако ни дадат някаква трудна, ще се побъркам. 4 по 4. Оле, майко. 4 по 4, бе. 16! Майко, как го забравих? Наистина забравих го, знае го, но го забравих. Не сетих. 5 минус 4 1, да. Сега сме се качили доста високо. Само това момче дано на някой отговор да изгуби, за да мога аз да спечеля. Добре. 3 по 7. 3 по 7, 21. 21 е. И това беше, хора. Чао!